Продължаваме да се допълваме с идеята с 10 капитала. Когато споменахте за големите хранилища с снимки, казвате, че авторите, като се публикуват анотациите, е едно и там има ограничения за тях. Нали така или не съм разбрал? Авторите, фотографите, като се слагат снимките, има анотации по по-различен начин. Значи, според мен, защо го връзвам с следващото съшколе? Когато един човек е направил снимката, той има една емоция, там вече си има малко повече психология в нещата, как той се слага ключовите думи. Като усещане, така ми се струва, не съм сигурна, че съм права. Нали, на такова напър... Които си продават снимките и си си генерират. Чак толкова от емоция, макар че не емоцията присъства. Има значи от обстановката. Имат определено много рационални стратегии за това как правят определени неща. И това ще трябва да изберат определени ключови думи, за да може техните снимки да бъдат намирани. Те следят, например, много от големите микросток банки, техните сайтове, какво се търси. И други те дават информация, например, кои са най-продаваемите снимки. Някой може човек да намери такава информация. Понякога се опитва да открият ниши, защото по принцип микросток фотографията не работи на принципа, че човек снима нещо за някой, а го снима и после се опитва да го продава, на който го купи за някакви различни цели и проекти. Разбира се, има различни лицензии, с които снимката може да бъде купена. Но, например, човек снима зали, конферентни зали, защото мисли, че има търсене за снимки на конферентни зали. Да, не, то както има този елемент, смисъл, ако се даде някой друг да го оцени. И въпросът в конферентна зала може по друг начин да изглежда в описанието. Това имам предвид. Нали? Да. И затова с идеята за иконите много, защото те са рисувани някога. И сега ние решаваме да ги структурираме и да ги опишем по друг начин. Нали, идеята ми е така, значи, тъй като и въпроси като коментар, но говорихме нали, с идеята, че много насочени са в една или друга посока. В смисъл, целенасочени са стратегия, нали, тръгват, когато продават нещата. Да, и най-важното е също и приложението. Човек да ми вземе примера с иконите. Ако трябва да ги опише с ключови думи, то с каква цел го прави? Дали просто да бъде някакво описание, което някой да прочете, общия потребител, който попада на сайта? Дали е някакво описание, което е за експерти по иконография? Дали е описание, което ще заслужи за Search Index, например, за търсене на тези икони за нами? Те са различни приложения и изискват различни решения като цяло. Да, за иконите специално си мисля, че там най-важното, може да бърка, е нещо като изчезне или като се срути и това ние да имаме история и запазено за него. И да се открие, ако се прави дубликат и да. Освен да това, което аз пропуснах и колегата, който реално следи системата, беше написал като бележка, че в момента, в който средата е станала двуязична, съдържанието много по-сериозно се индексира, т.е. откриваемост в Google става огромно, т.е. там вече всеки фрагмент, щом е двуязичен, става по-лесно откриваем и оттам нататък потвърждава тезата, че не бива да ограничаваме дали само на английски или само на роден език, не е добре, но пък говорейки за истинските книги и за както колежката Димитрова говореше, вярвам, че това е много сериозен труд и ние сме, примерно, заимствали текстове, които специално са преведени за тази област, за да не се получи разминаване и въпреки това не може да се гарантира, че има едно към едно. Да, значи, другия ми въпрос ще да е към теб. Такава идея ми възникна, като каза, че задължително искате два езика. А когато човек няма ли и възможно, защото школите, те са крайно на тези икони. Нали? Само ако добавя човек някой тогава да си описано ново. Добавянето на нова школа,
изисква описанието за тази школа да бъде добавено всъщност на чужди езици. Защо трябва да го пишем? Това е напредвид. Защо трябва да набираме делърска школа? Защото ще влезне англоговорящия потребител, ще открие страхотен шедьовър от тази школа и ще каже, я да прочета. Не, въпросът ми е, поне това, което аз видях, нали има школа, български и английски. След това е друго за една икона, като пише. Не, ако сбъркам, като набъра дебърска школа, веднъж тя ще ми каже, няма ли. Аз се връщам и така нататък и това. Не, по-добре не, има списък от школи, примерно аз. Значи, в момента, в който човек тръгва да набира търсенето на думичката, още от първите 3-4-5 символа започва търсенето и ограничаването на резултатите. Т.е. каквато и форма да го напишете, ще хване максимално. Разбира се, услугите за търсене, колкото и да искаме, постоянно трябва да се развиват, за да отговорят на истинските ситуации, но в случая тази система се работи достатъчно дълго време и продължават да се търсят оптимизиращи алгоритми. Например, като ставаш въпрос за изображение, при вас ключовата дума е центъра, а при нас осигуряваме услуга, която на най-сурово ниво, без никакви данни или никакви ключови думи, се прави сравнение на изображение, се казват с какъв процент те имат съвпадение. Защо го правим? Карвайки нови обекти, обема е голям, ако вече го има, дори малко обработено с фотошоп, той става различно. А знайки, че те са подобни в някакъв смисъл, няма никога да дублираме изображение. Извинявайте, значи ли това, че вие сравнявате цифровата информация, която стои за даденото изображение? Сравняваме суровите характеристики, като цветове, кривите, които са зададени вътре в самия файл. Да, в самия файл и това е на най-сурово ниво. Без да търсим MPEG стандарти за нотиране, без да знаем нищо за самото изображение семантично. Тоест работите с самата цифрова информация. Това е направено, за да улесни нашата работа като вкарваме обекти. В следващия момент се оказа, че същата тази функционалност осигурява на специалиста иконограф възможност, взимайки едно изображение, примерно на Свети Никола, във всички школи да му ги покаже и да каже до какво сходство имат тези изображения и това е много съществено. Това не става просто с ключови думи. Това става само с контурни, но отново компютъра не може да даде на 100%. Може да каже, тези автори имат подобен стил, но не може да каже каква е или същата. Ако правилно ви разбирам, това е технологията, която се използва и понякога в аудиофайловете, т.е. взима се определен сегмент, sample, който се сравнява с съответни сегменти от един масив или база данни. Ами, всъщност това е в музикалния бранш по този начин, а тук става въпрос за какви криви на цветове и подобни са използвани. Колегата може би по-ясно може матрицата на цялото изображение, но там няма семантика. А в следващия момент, на следващо ниво, ако имат тази семантика, ние имаме сравнение, но то не може да бъде толкова добро, ако има примерно с ключови думи да се хванят различни изображения и да се сравняват. Дали дадена емоция? Дори семантичния анализ, той тук пак разчитам някакъв анализ на някаква по-сурова информация, която се опитва да извади някакви абстрактни изображения. Едно от първите неща, които сме правили е точно, аз го споменах, когато колегата пита, че всъщност едно от първите неща, които послужи после база, е някакъв вид технология, която анализирайки самото пикселно съдържание на снимката, да определят колко е подобно на друго. Но там пак е контекстно зависимо, нали, какво означава подобно. Дали означава подобно да има същата цветова гама, същата композиция, същата наклон или острота на форми и така. Иначе да се открили, че две снимки са почти или както на английски мира дуплика. Почти една. Също е вече доста добре изследвано, но също е интересна и приложима задача. И ние всъщност за това се усмихнахме, когато казахте, че една и съща снимка не би се използва няколко пъти. Там проблемът е чисто потребата и се наложи да направим корекции в CMS-а. Тоест към конкретен файл винаги да се описват и данни, кога той е влизал в употреба и кога не е. Но това е вече на ниво отново метаинформация през CMS-а.
Това е ли едно? Не. Това означава любопитство. А иначе проблема за откриваемостта, според мен това е един много, много голям проблем и не само за България, а за много страни. Например в Испания много, много от различните местни архиви или сайтове с интересни снимки, аудиоархиви, мултимедийни архиви на отделни общности. Имат много богати колекции, които са в цифров вид, имат много добри сайтове, но огромна част от тях са много трудно намираеми. И те започнаха една дискусия от преди няколко години за това какво може да се направи. Едно от нещата, които бяха измислили като стратегия национална, е да опитат, тъй като малките сайтове и малките групи, които са ги разработили, нямат нито знанията, нито ресурсите да направят добра оптимизация за търсещите машини да ги намират много и да генерират голям трафик директно към тях. Те опитаха да се вържат към други такива сайтове, национални. Примерно има паметник на Гауди, което е в покрайнините на Барселона, връзва се с някои от другите големи сайтове на Гауди, примерно на Ла Педера или някоя друга обект в центъра на Барселона и има линк. Човек отива първо. Много хора попадат на централния сайт, оттам отиват на ръка до другия сайт, който е на мен. Да. Тук има страшно много интересни също сайтове и проекти, които са генерирали какви ли не вече цифрови интересни колекции. Обаче, ако човек почне едно обективно изследване за това колко от тях може да търси човек целенасочено, общо взето като цяло е почти невъзможно голяма част от тях да ги намери. Това просто изглежда за всеки път напред добро мнение, и ме изглъгате да умееш да пишеш ключови думи, но не така го вече. Това е част от организацията на тези машини. Мога ли да задава един много удар? Първовашки въпрос, понеже аз не съм специалист, обаче през цялото време ме мъчи една мисъл. Защо? Казваме цифрови данни, а не цифровизирани данни. И ако първото е правилно, каква е разликата между едни записи, един списък на ЕГНЕТ-та, всички хора в България, или пък на банковите сметки на всички хора в България, и една база данни с рекорди на вашата. В абстрактно дойде въпроса на... Защо казваме цифровизирани и цифровизирани, а не цифровизирани? Цифрови са били цифровизирани. Да, цифровизирани. Някои са директно са били създадени. В себе си съдържа процеса на трансформация на нещо, което за мен поне не е било цифрово и е станало цифровизирано. Днес обаче в повечето от разказите и споделянето на опит ставаше много за цифровизирани данни, а не за цифрови данни. Право ли са или нещо от партия? За някои от тях, да. Не съм част. Това е сега да помине, ти я знаеш там камено следено, обаче като си не снимаш, и обходиш вече цифровизиране. Тоест, нашите услуги, за които днес говорихме и на които е посветен семинар, са цифровизирани услуги. Ами на този страх не мога да, защото ако кажем, че един човек е физически обект и ти го цифровизира, за да го направиш на снимка, тогава може да се приеме, че това е цифровизиране. Защо го правим това? Защото в моята презентация, значи, ако презентацията ще ме е на английски, каже изцяло на английски. Обаче, когато я правя на български, не искам да има такива мешавици, нали? Тук на български, там на английски. Въпреки това, аз си позволих някои от тематичните направления за следващите конкурси да ги оставя такива, каквито са. Защото моите интерпретационни способности да превеждам от английски на български могат да ме тласнат в посока или фантазия, които може да ме закара на съвсем погрешно място. И тогава всички специалисти да ми се смеете и да кажете, откъде пада, какви ги е надробила. И си ги оставих на английски, за да наздробила. И много дълго време имах дилема. Право ли съм да говоря за цифровизирани услуги или да говоря за цифрови услуги? И дали това автоматично провеждане идва от Digital Services?
Да, не говоря digitalized CVC. Не, по-скоро може би има една сфера, която зависи от технологиите, където специално пък в нашия самият има така наречен цифрови услуги, което е съвсем друго. И друга интереса. Да, защото това там технология основана изцяло на група. Като история с облачните технологии, при прогнозите, при климатологията. Ние сега говорим, примерно, че ще минаваме на цифрова телевизия. Не на цифровизирана, а на цифрова телевизия. А плюс медията е какъв вид устройството работи на базата на цифри. Тоест, практиката се върне. Докато не установим и техните недостатъци. Както и да, това е толкова важно, просто исках да продължи на някакъв начин дискусията и понеже си самодавна думата, сетих се, че попусна да ви кажа, значи, освен тази схема с опит да се подредат някакси финансовите ресурси, има още една схема, т.е. един файл, който е закачен към тази презентация, който дава много линкове към конкретни програми, а и по ключова дума, вие сте по-добри специалисти и по-големи специалисти от мен, можете да откриете също сайтове за повече информация по голяма част от ресурси. То зависи и другия край, как си е формулирал ключовите думи, за да може да ги открием. Аз съм ги задавал в презентацията, като се каже хоризонт 2020, пишеш хоризонт 2020 и ти се бурлуп излиза море от информация, както и Косме, новата програма за малките и средни предприятия. Разбрахте, че иновациите си се връщат обратно в хоризонт, вече не са в Космето, няма да бъдат в продължение на мисията. Не се замисля, просто нещо да видя за цифровизация и електронно, защото ще ви го изправя, нали? Защото там стават много сериозни неща вече. Какво да си споделим още в тази дискусия? О, Олег има готова. Аз към ставя и това, което каза, което представите вие. Просто при мен съм забелязан, че като оттагвам някакви видеа в YouTube, както ми е слава да не някакви ключови думи, това, което слава на български, слава на български на английски и са много различни. Просто много често, защото като напишеш едно YAP фестивал, това значи нещо. Но на български никой няма къде да търси младежки фестивал, значи доста устаряло. И просто така, това, което ми бях като експеримент, така се замисли за мен поне, че не работи така буквално. В този случай нещата са свързани с реалиите в езика, които се променят, защото младежки фестивал преди 20 кусор години получаваше прекалено много. А преди 40, като се кажеше младежки фестивал, си имаше преди ЖК Дружба. Това е друга тема. Така ли? Това не знае. Ще може би с културни различия и това, което ти всъщност знаеш, че ако използваш някакви ключови думи и преводи, то други хора няма да ги използват при търсенето и няма шанс да ги намерят. Тоест ти вероятно съзнателно не ги използваш и ги търсиш други ключови. Не е така? Да. Това вече динамиката на езика, реалиите и терминологията, защото специално пък в новините там има един набор от стотина, може би, ключови думи, които ги заложиш и абсолютно винаги са продавани. Да. Не е необходимо да знаеш дори езика. Просто трябва да знаеш, че това работи. Към вас често любопитно беше за цифровизацията на този преход, нали, към HTV. Каква техника се използва за архивите, там Letterboxd или CorePatch, мисля как се предава 4 към 3 и това е концепцията? Значи, това е един болезнен въпрос, който въобще стои. Той е свързан първо с формата на изображението, т.е. на 4 на 3, 16 към 9. Между другото има и 14 към 9, по който примерно работят французите. Това е едното. Другото е, че вече HD не е само промяна на формата, той е промяна и на качеството. Знам, че при много хора това съществува като проблем. Въпрос както на предавателя на излъчващия канал, защото без проблем, това си говорихме с колегите ви, можеш,
могат да се гледат чужди телевизионни канали, абсолютно нормално. Ние нашите не можем да си подредим, така че това е по-скоро наша история, не е нещо. Виждаме. Значи, въпрос на технологична верига. Тоест да има съответните предаватели, които да излъчват към мрежите съответния сигнал и тези мрежи да могат да ви го предават. Защото BBC без проблем, какъвто и да ти е телевизора, ти го гледаш. Качествено. Докато нашите, какъвто телевизор да имаш, пак ще имаш проблем. Извинявам. И голяма концентрация на енергия и на изследователски капацитет имаш днес в тази зала. Това е моето усещане, не знам ли как се разбира. Вие да не звучат. Мерси за организацията. Аз мисля, че